Здравейте и добре дошли в канала Истината с Георги Лазаров. Днес няма да говорим просто за финала на сериала Squid Game. Ще говорим за нещо по-дълбоко, за човешката природа, за надеждата и за избора да останеш човек в един свят, който просто не иска да бъдеш такъв. Финалната сцена, в която главният герой Гиун се жертва, не е просто развръзка. Тя е морален акт. Радикално не към системата. Свят, който животът е сведен до игра за оцеляване, истинската победа е да не играеш. Гиун умира, но всъщност побеждава. Побеждава именно чрез отказа да бъде част от това зло. И казва: ние не сме коне. Тази реплика е изключително ключова. Тя връща всичко в началото, към залаганията, към деградацията. Но тук в края тя звучи като протест, като декларация. Аз избирам да бъда човек. Защото, приятели, сериалът Squid Game никога не е бил просто за игрите. Тя е била огледало, изобличение и показва свят, в който изборът е илюзия, а бедността присъда. И тук, приятели, идва най-болезнената истина. Проблемът не е само в системата. Проблемът е в самите нас. Човешката природа, която допуска това да съществува и продължава. Но дори в най-мрачния мрак някой запалва свещ. Но охранителка, изгубила всичко, намира смисъл в това да спаси чуждо дете. Гиун, главният герой, човек, който носи вина, избира да даде живот. Дори Чой У, бивш гангстър, се променя и прави нещо добро. Това, приятели, е посланието на финала на сериала. Не системата спасява хората, а хората един друг. Естествено, финалът също намеква, че игрите не свършват. Те просто се преместват. От Корея в Америка, от една култура към друга, защото злото няма националност. Корупцията на човешката душа е глобална. Но такава е и надеждата. И накрая, преди да се саможертва, Гиун, главният герой, казва: хората са. Той естествено не завършва мисълта си. И може би това е най-силният момент от финала. Защото този въпрос, приятели, остава за нас. Какви сме всъщност? Способни ли сме на доброта, на мъдрост и състрадание, или сме обречени да се въртим в цикъла на насилие и алчност? И сериалът, приятели, не ни дава отговор, но ни дава избор. Изборът да останем хора. Не се превръщаме в играчи в глобалната игра. Да не бъдем зрители и да наблюдаваме злото, което се случва, а да бъдем активен глас в него. И, приятели, ако това видео ви е харесало, оставете коментар с отговор на въпроса: какви са хората според вас? И не забравяйте да се абонирате за повече такива видеа. До скоро, приятели. Обичам ви.